Привет на всички! Сега продукта им иска да ви покажа поредното чудо, която нашата природа ни е дарила. Мили хора, това е поправката кардамон. Някой знае ли, че тази поправка, това семе, чудотворно семе, ако хапваме по едно, сдъвчваме по едно на ден с малко водичка, е способно да изчисти бактериите на 75%. И не само. Подобрява метаболизма. Полезно за сърдечно-съдовата дейност, концентрация, памет и още куп полезни свойства, което може да ни допринесе това уникално малко зрънце. Мили хора, когато правите профилактика или лечение с кардамон, с това уникално семенце, задължително 15 дена, по едно зрънце на ден, след което почивате 15 дена и след това пак продължавате и ще усетите истинският ефект от тази чудотворна билка. Това не е поправка, това е чудо на природата. Аз обичам и предпочитам винаги да си правя студен излек, около 10 семенца в малко студена вода, изчакам около час, поне след което изпивам водата. Вие, ако искате, си го направете по същия начин, ако искате по едно зърнце на ден, ако искате сутрин опитайте по едно зърно в кафето и ще видите ефекта и аромата. Очаквайте ни с още интересни рецепти, надявам се да съм ви бил полезен, бъдете здрави и до скоро!